Русият беше сред участниците в полевата платформа Дни на полето в Добричкото село Поп Григорово. Специален гост на щанда на селекционната компания беше Хуан Сакеда, търговски директор за Европа. Много се радвам, че съм тук и че платформата Дни на полето ни дава възможност, заедно с партньорите ни от България, да представим продуктите си директно на фермерите, за да се срещнем с тях, да си поговорим и да разберем какви продукти харесват. Компанията ни работи изключително в селекцията на слънчоглед, влагаме много усилия и хибридите ни са харесвани. Новото попълнение в портфолиото на компанията в сегмента Експрес Сън технологията са хибриди, устойчиви на синя китка и последните раси мана. Характерното за слънчогледите на New Seed е, че са малко по-ниски на ръст, което ги прави доста устойчиви на неблагоприятни климатични условия, т.е. масивни стъбла, които предпазват от полягане при бури и силни ветрове. Друго характерно за нашата генетика е в това, че слънчогледите са с висока масленост и високо олиновите също така с високо съдържание на олинова киселина. Хибридите, които представяме тук по експрес технологията, са 4. Два от хибридите са в линоловия сегмент и два са високо олиновите. Линоловите хибриди са N4L215E и новото попълнение N4L207E. Високоолиновите хибриди са N4H202E и N4H205E. Характерното за тези хибриди, освен на високия потенциал за добив, който притежават, устойчивостта на синя китка до последна раса, до раса H, както и устойчивостта на всички раси, известни до този момент, мана. В портфолиото на New Seed можем да видим и слънчогледи по Clearfield технология. Там имаме нови хибриди, също така с характеристики, които притежават като устойчивост на синя китка до последна раса, това е раса H. Хибридите по Clearfield технология, които предлагаме на българския пазар, са три хибрида в високоолиновия сегмент. NHK12M010, той ни е от по-старите хибриди, с изключително висок потенциал за добив, доста познат вече на земеделските производители. И новите два хибрида N4H469CL и N4H471CL, като при новите два хибрида надграждането е с високата генетична устойчивост на синя китка до последна раса, или това е раса H. В линоловия сегмент предложението е N4LM408, добре наложен в България и Румъния, Молдова, Русия и Украина, както и новият хибрид Clearfield сегмент N4L472CL. Прекомерните горещини и суша неминуемо дават отражение върху добива. Ето защо е много важно, когато се избират хибриди, да се проучат характеристиките и устойчивостта им на болести, уточни Ани Димитрова. Генетиката на New Seed е създадена така, че нашите хибриди са доста сухоустойчиви и при неблагоприятни или предизвикателни климатични условия се държат доста добре и това по-малко се отразява като лошите условия в добива. Обмисляме и изучаваме възможностите за представяне на нови култури с цел да удовлетворим потребностите на фермерите, за да е по-печеливш бизнесът им. Най-новият акцент на New Seed е в новата култура – карината. Тази година в България стартирахме проекта с опити. Вече мога успешно да се похваля, че имаме 10 локации, на които каринатата е засята. Опитите са с размер 50 декара всяка. Идеята е каринатата, която единствено New Seed предлага на българския пазар, да бъде използвана като покривна култура и да дава допълнителен доход, плюс предимствата и да улавя въглеродните емисии и да облагородява почвата. От следващия сезон New Seed ще предложи на стопаните хибриди сурго.